Днес ще говорим за още една страхотна тема от посланието към евреите. Ще говорим за начинателят и завършителят на нашата вяра. Защото се оказва, че има един герой от всичките герои на вярата, които са изброени, към който ни е казано само него да гледаме. Защото много често се объркваме и тръгваме да гледаме други хора, други примери и такива неща, но авторът на Евреи ще ни каже, че има само един, който да гледаме, в който да се вторачваме, в който да се взираме, защото той е специален, той е началото и края. И говори за нашата вяра, за нашата връзка с Бога. Може ли да сменеш като мини текста? Това е от послание към евреите, глава 11, ще прочетем от стих 29. С вяра израелтяните минаха през Червеното море като по сухо, на което като се опитаха и египтяните се издавиха. Чрез вяра и ерихонските стени паднаха след 7-дневно обикаляне около тях. С вяра Рав, блудницата не погина заедно с непокорните, като прие съгледвачите с мир. И какво повече да кажа, защото няма да ми стигне времето да приказвам за Гедеон, Барак, Самсон и Евтай, за Давид, още за Самуил и пророците, които с вяра побеждаваха царства, раздаваха правда, получаваха обещания, затваряха устата на лъвове, угасваха силата на огъня, избягваха острието на меча, оздравяваха от болести, ставаха силни във война, обръщаха в бяг чужди войски. Жени приемаха мъртвите си възкресени, а други бяха мъчени, защото за да получат по-добро възкресение, те не приемаха да бъдат избавени. Други пък изпитваха присмех и бичувания, а още и окови и тъмници, с камъни биваха убити, с трион прирязвани, с мъка мъчени, умираха заклани с нож, скитаха се в овчи и кози кожи, търпяха лишение, бедствия и страдания, но те, за които светът не беше достоен, се скитаха по пустините и планините, по пещерите и рововете на земята. Но всички тези, ако и да бяха засвидетелствани чрез вярата им, пак не получиха изпълнението на обещанието. Да не би да постигнат съвършенство без нас, защото за нас Бог промисли нещо по-добро. Следователно и ние, като сме обиколени от такъв голям облак свидетели, нека отхвърлим всяко бреме и грехът, който лесно ни оплита, и с търпение нека тичаме на очертаното пред нас поприще, като насочваме в своя взор към Исус, начинателя и завършителя на нашата вяра, който заради предстоящата нему радост издържа кръст, като презря срама и седна отдясно на Божия престол. Може да седнете, мили брати и сестри. Не знам дали сегашното поколение има това нещо, но едно време, когато аз си харесах някоя личност, аз слагах плаката вкъщи. Има ли сте такива моменти? Сега правите ли го, младите хора? На някой певец, на някой спортист, на някой човек, на който така му се възхищавате, слагате ли плаката? Сигурно не, защото си имат телефони, директно там си го имат. Наскоро четах едно изследване. Психолозите казват, че най-често хората, на които се възхищаваме по този начин с плакат, с такива неща вкъщи, са идоли, а не герои. И основната причина е, че на идола ти се възхищаваш на външността му. Аз имах такъв момент и сега осъзнавам, че е било идол, не е бил герой. Имах един любимец, тенисист, който имах много плакати негови. И да ви кажа, бях изучил абсолютно всички външни белези на неговия характер. Единственият проблем беше, че той имаше коса, моята беше тръгнала да намалява, неговата беше къдрава, моята нямаше как да я накадря. Обаче бях изучил всичките му действия. Когато би сервис, как се кълче, когато удря това, какво прави, как се навежда, как ходи, имаше една такава странна походка. Как преди да би сервис, леко се изплезваше и аз всичко това го бях научил. И той беше моя герой на тениса до момента, в който не чух едно интервю, където той участва и разбрах колко е арогантен. И от тогава този човек, аз спрях да го следвам. Можеше да бъде най-добрият тенисист за времето си и тия неща,
но той за мене не беше герой. И това изследване на психолозите казва, че когато ти имаш плаката на човек и гледаш външната част, той става идол или кумир, а когато ти следваш неговия характер, той става герой за тебе. Защото виждаш как той реагира в определени ситуации. Книгата Евреи, 11 глава, говори точно за това, за героите на вярата. И говори за герои, не за идоли, защото това са хора, на които ние можем да вникнем много дълбоко в характера им. Някой път тук са споменати с едно изречение. Блудницата Рав прие съгледвачите с мир. Да, ама ако отидеш в Стария Завет, ти можеш да прочетеш цялата история. Какво е било в сърцето на Рав, какви чувства, какви притеснения, каква вяра имала в тези неща. И тук виждаме, че авторът изведнъж, говорейки много за Авраам и Сара, говорейки много за Моисей, говорейки за всички те, изведнъж той започва много бързо да ги изброява. За израелтяните минаха по сухо. Рав това направи. И дори някой дори не им споменава имената. Да, ние като си четем Стария Завет, веднага може да се сетим какво означава да угасваш огъня. Историята с Седрах, Месах и Авденаго в книгата Даниил. Но някак си автора, обърнете внимание как го казва, защото няма да ми стигне времето да приказвам за всички. Ще кажеш, че той казва, целта ми не е да мина всеки един от тия герои да ви каже колко е велика неговата вяра. Ще кажеш, че той тича, той препуска към нещо, което е много по-важно. И това нещо, което е много по-важно, той го казва накрая, като насочваме в своя взор към Исус, начинателя и завършителя на нашата вяра. Значи целта му не е изучавай живота на Авраам и бъди като Авраам. Изучавай живота на Моисей и бъди като Моисей. Изучавай живота на Гедеон и бъди като Гедеон. За нито един от тях не ни се казва насочвай своя взор към него. За една единствена личност казва това нещо. Към Исус. И днеска, мили приятели, искам да ви кажа, че най-голямата битка в твоята и в моята вяра е да насочваш своя взор към Исус. Ще разгледаме автора, ще кажа, че има много неща, които ни пречат да насочваме взора си към Исус. Изведнъж ние започваме да издигаме хора, ако щете вярвате, религиозни личности, за които нищо не знаем, ги издигаме в култ. Някой път, да, знаем живота им, ги издигаме в герои, но Библията категорично казва, че има само един герой, към който трябва да се вторачваш, да гледаш, да имитираш, да подражаваш, да следваш. Само към един трябва да насочваш своя си взор. Тогава въпросът, който сигурно трябва да се зададем е, ами какво беше това изборяване тогава на толкова много личности? И нека си признаем, 2/3 от главата говори за много малко личности. Най-много се говори за Авраам, за Моисей, за Авраам и Сара, за Моисей. Защо тогава ни се споменават другите? Защото е пример, че тези хора, докато са живяли живота си на вяра, техният взор е бил към Исус. Някой ще каже, ама чакай, това е Стария Завет. Какъв Исус? Исус идва в Новия Завет. Да, ама ако четеме Библията внимателно, ще видим, че Бог дава и ни обещания. В Битие 3 глава Бог казва, ще произлезе един от жената, който ще смачка главата на змията. По-нататък знаем Битие 12 глава ни се казва, че този един ще бъде от рода на Авраам. От този род, от всички племена на света ще бъде от този род. Исая 53 глава ни се казва какво ще прави. Той ще бъде слуга, който страда. Ще бъде като изкупителна жертва. На този човек Господ ще възложи беззаконията на абсолютно всички ни. Ние ще си помислим, че той не е в ред, защото когато е с Бог, страда. И накрая ще се окаже, че точно в момента, когато сме го отхвърляли, той е умирал за тебе и за мене. Не знам някога дали сте се замислили в този момент. Не е просто да знаеш, че умира и да си казваш, ей, заваликата, добре, че умря за мене, ами в момента, когато ти си го отхвърлял.
когато го считаш, че е ударен от Бог, че е противен на Бог, тогава в този момент той е умирал. За тебе апостол Павел казва, когато бяхме грешни, Христос умря за нас. Не като се оправихме, не като се изчистихме. Каква дълбочина на любов, каква дълбочина на връзка с Бога. Нищо чудно, че това е героят на твоята и моята вяра. Даниил 7 глава, там е едно невероятно пророчество за този Спасител, който ще дойде, и думата, която използва, е човешкия син. И в Новия Завет Исус се отъждествява с човешкия син. По-нататък може да продължим. Много може да говорим. Цар Давид, колко пророчество има за как един от неговия род ще излезе и ще е толкова велик, че ще царува от изток до запад и от север до юг, и царството му няма да има край. Та са имали малки, откъсъчни неща относно личността на Спасителя, личността на Той, който ще оправи цялата бъркотия в света, и с малкото, което са имали, те са били верни във вяра на Бог. И затова те са герои на вярата. Затова ние виждаме тяхното дело и виждаме как малко знаят, но са верни на Бог. И това е много важно да го осъзнаем. Защото автора след малко ще каже, че за нас Бог е промислил нещо по-добро. Ние имаме нещо много повече, от което Авраам е имал, Моисей е имал и който са сетите, Енох дори е имал, нали, който не видя смърт. Целият смисъл на Стария Завет е да говори за Христос. В даден момент, когато Исус имаше разговор с фарисеите, те тръгнаха да го атакуват, Исус им каза, Моисей за мене писа. Като кажеш Моисей, означава сумарно Стария Завет. Исус каза, всичките писания, които вие следвате, на които вие се покланяте, ритуали, които правите, които са записани там, аз съм изпълнението. И ако вярвахте на Моисей, казва, не само да изпълнявате ритуала, да вникнете в това, което е записано, нямаше да ме отхвърлите. И в днешно време, нека си признаем, имаме същото изкушение. Някои си казват, искам да бъда като Авраам, искам да бъда като Моисей, когато цялото слово казва да бъдеш като Исус. Това ти е стандарта. Много често искаме стандарта да не бъде някой монах или някой учелник или някой наистина, който е посветил живота си на Бога и няма нищо лошо, което намираме в него, в неговия живот, но Библията категорично казва, взорът ти, изследването на живота, характерът ти трябва да е христоподобен. Павел казва, сараснах се с Христос и не вече аз живея, а Христос живее в мене. И живота, който сега живея в тялото, го живея с силата на Божия Син, който ме възлюби и даде живота си за мене. Няма. Имаше всички апостоли, които Павел можеше да иска да имитира, да подражава. Имаше и Мария, имаше всичко. Той всичко знаеше и ги виждаше и сигурно ги интервюирал и тия работи, но казва, само един умря за мене. И всичко щетам за измет, само него да позная. Защо? Защото за нас Бог промисли нещо по-добро. Някой ще каже, да, ама това го е писано преди грубо 2000 години и е било писано към хора, които са били много близко до Исус. Искам да ви кажа, от текста, като го четеме до сега, ако сте го чели, тези хора не са виждали Исус Христос. Има вероятност да не са виждали никой от апостолите. Защото автора казва, чухме и така ни казаха от тези, които видяха. Тоест, автора им казва нещо, е трета ръка. Има проповядване на благовестието. Което означава, че тия хора са много близко до тебе и до мене. Ние не сме видяли Исус. Не сме видяли никой от апостолите. Исус казва, а най-блаженни са тия, които без да видят, повярват. Изведнъж се оказва, че ти и аз сме част от тая група. Изведнъж се оказва, че ние сме част от тая група, която казва, че за нас Бог промисли нещо по-добро.
Което означава, че за тебе, мили братко и сестро, вярваш в Бога, уповавайки на Бога, ти имаш нещо много по-добро, от което Авраам е имал. Ти имаш нещо много по-добро, от което Моисей е имал. Ти имаш нещо много по-добро, от което Енох е имал, Йосиф е имал, Яков е имал и който сети. И ако трябва всички сумарно да ги събереме, пак ти и аз днеска имаме нещо по-добро. И това е огромно увещание. Към църква, която е гонена заради вярата си, към църква, която е опресирана, към църква, която си казва, абе, дай да се върна към стария си път, да си бъда стария човек, да поне да нямам проблеми с околните, защото това е бил контекста на страданията, ако си спомняте, имота им взимаха, в затвори ги слагаха, биеха ги. Само каза, още до кръв не сте стигнали в битката си срещу греха. И това е голямо увещание, което автора казва, чакай. За тебе Бог е промислил нещо много по-добро. И от тук нататък той ще започне да говори за, как да кажем, основите на вярата. Нищо ново, което автора казва, няма да е в нашите уши. Просто той ще ги върне обратно към основата. Коя основата днеска в нашия живот да може да функционираш в обществото? Кои са нещата, които трябва да знаем? Трябва да знаем да четем, трябва да знаем да пишем и трябва да знаем да смятаме. Нали така? Ако тия работи не ги знаем, има голям проблем. Не може да се оправиш това общество. Днеска автора ще ни каже, кои са четирите основни неща, които ти и аз никога не трябва да забравяме и постоянно да прилагаме в живота, за да можем да устоим. Защото накрая той ще използва един термин за едно състезание. И думата поприще, може, малко е чужда дума на нас, може да означава житейски път. И в контекста на трасе за бягане. И в контекста на, не е на спринт, да се напъниш 100 метра и да свършиш, ами в контекста на маратон, където много дълго трябва да се бяга. Та първото нещо, което ни казва авторът е да осъзнаем привилегиите, които имаме. И фразата е, за нас Бог промисли нещо много по-добро. Нека се замислим. Ако за нас има по-добро от това, което Авраам е имал, Моисей е имал, и ако малкото, което те са имали, им е помогнало да устоят във вярата, колко повече ти и аз, които имаме по-доброто, няма да можем да устоиме във вярата. Колко повече ти и аз, за които Господ директно ти е казал да насочиш твоя взор, в Стария Завет е било към обещанието, те са знаели, че е личност, но не са знаели коя е, откъде и тия детали. Ние знаем името. Ние знаем майка му, ние знаем баща му и биологичния, знаем и той, който го осиновил всъщност. Ние знаем и неговия происход, кой е. Моисей единственото, което знаеше, беше Господ ще прати пророк като мене, който ще е по-велик от мене. И той ще говори чрез него и ако слушате думите му, ще има живот. Ако не слушате думите му, няма да има живот. Толкова знаеше Моисей. Това беше вярата на Моисей. И това малко, което той знаеше, спомни си какви невероятни фрази бяха използвани. Не се страхуваше от царския гняв, сякаш виждаше невидимия. На тебе и на мен, мили братко и сестро, на нас ни е дарено много по-велико нещо. И като говорим за това, че на нас е дарено нещо по-добро, спомнете ли си един момент, когато Исус казва за Йоан Кръстител, казвам ви, измежду родените от жени няма по-велик от Йоан Кръстител. Йоан Кръстител е последният старозаветен пророк, последният пророк, който говореше за Месията. Нали, това беше целта на Йоан. Аз да се смалявам, той да се увеличава. Когато Исус дойде, Йоан го разпозна и каза, това е Божия агнец, който носи греховете на света. Което означава, че Йоан Кръстител е много по-велик от Моисей. Моисей казва, ще дойде един. Йоан каза, ето го. Йоан Кръстител е по-велик от пророк Исаия, който е най-големия, нали, по обем и най-много е писал за Месията, но Исаия не знаеше всичко, знаеше общи неща. Йоан каза, ето го агнеца, който ще отнеме греховете на света. Йоан Кръстител виждаше повече от Исаия, Еремия, Езекиил и Данаил, най-велики от всички.
Имаше най-ясното знание за Спасителя. Обаче все това казва, обаче той е най-малкият в Небесното царство. Най-малкият в Небесното царство е по-голям от него. И тук изведнъж се оказва, че започваме да осъзнаваме привилегията, която имаме поради това, че сме християни. Поради това, че знаем кой е Исус, знаем какво е направил и го познаваме и той ни познава. Апостол Петър в 1 Петрово, когато говорише за пророците, вижте как описва отношението на пророците към Исус. Затова спасение претърсиха и изследваха пророците, които пророкуваха за благодата, която беше назначена за вас, за Исус Христос. Като издирваха кое или какво време посочваше Христовия дух, който беше в тях, когато предизвестяваше Христовите страдания и идващата след тях слава. И им се откри, че не за себе си служиха, а за вас служиха в това, което сега ви е известено чрез онези, които проповядваха благовестието чрез Святия Дух, в което и самите ангели желаят да надникнат. Тоест, старозаветните хора са знаели, че ще дойде Спасител. Са знаели, че Бог няма да остави нещата, Бог ще оправи нещата, но не са имали пълното знание, което ти и аз днес имаме. Текста ни казва, не са знаели кой ще е Спасителя, не са знаели в кое време ще дойде това нещо, не са знаели по кой случай ще се случи, не са знаели по какъв начин ще стане, не са знаели като дойде какво ще направи в пълната пълнота, която ние днеска знаем. Но въпреки това те знаеха нещо, може да е много малко, но толкова, което знаеха, им помогна да устоят във вярата. И са наши герои. Обаче автора казва, погледнете ги. Те всички гледаха към обещанието. Сега ти, гледайки ги тях, обърни внимание на къде те гледаха. Към Христос. Ти имаш много повече от това, което те имаха. Ние, мили братко и сестро, знаем много неща. Много повече знаем от старозаветните. Това ще го натъртва много. Защото, нали, се си казвам, аз не знам, аз много повече знаем, отколкото знаеха тия старозаветните. И чуйте автора какво казва. След като знаеха съвсем малко за Спасителя, вижте какво правят. С вяра побеждаваха царства, раздаваха правда, получаваха обещания, затваряха устата на лъвове, угасваха силата на огъня, избягваха острието на меча, оздравяваха от болести, ставаха силни във война, обръщаха в бяг чужди войски, други път изпитваха присмех и бичувания, а още и окови и тъмници, с камъни биваха убити, с трион прерязвани, с мъки мъчени, умираха заклани с нож, скитаха се в овчи и кози кожи, търпяха лишения, бедствия и страдания. Те, за които светът не беше достоен, се скитаха по пустините и планините, по пещерите, робовете и тъмниците на земята. С толкова малко, което знаят, толкова велики неща са направили. Устояли са до край. Някои чрез вяра са живяли и са побеждавали. Други отново чрез вяра са умирали, но са умирали като победители. И автора казва, обърнете внимание колко сте блаженни, колко сте благословени. Някой ще каже, добре ли говориш, колко повече, колко, какво е това повече? Ние познаваме Спасителят, който е дошъл. Те са очаквали Спасителя. Ние го знаем кой е. На нас благата вест е известена. Те са имали предвкус на тая блага вест, но не е била известена, че Спасителят е дошъл. Ние знаем, че Христос е умрял за греховете ни. Те не са знаели това нещо. Ние знаем, че този Христос всъщност се оказва, че
не е само най-великата личност, ами той е Бог Син. Самият Божи Син дойде и се смири за тебе и за мене. Защото те обича. И възкръсна, и победи. И сега живее като твой господар и като твой приятел. Тези неща старозаветните не ги знаеха. Ние ги знаем. И автора казва, за нас Бог определи нещо много по-добро. Мили братко и сестро, осъзнаваме ли привилегията, която имаме в живота? Ние познаваме Спасителя. Може за някой от нас това вече да ни прави впечатление. И това нека да ви кажа е голямата спънка в живота на християните. Започваме с течение на времето да се мислим, че да си християнин е и нещо обикновено е. Има мисиомани, има будисти, и аз съм християнин. В България съм, къв да бъда друг, освен християнин. В Турция съм, къв да бъда друг, освен мисиомани. И някак си ума ни по някакъв начин принизява достоинството, което ние имаме като християни. И вече, когато ни се говори за Божията благодат, тя не може да ни докосне. Божия Син е дошъл и умрял за тебе. Амин. Божия Син иска да се промениш и да бъдеш подобен на Неговия образ. Угу. Да, добре, добре. И накрая, християнството ни се основава върху това, отколко неща съм се отказал и въздържал като християнин, за да мога да устоя на истината, вместо да обърне внимание колко много сме благословени от Господа. Защото автора на Евреи това иска да каже. Бог за нас е приготвил нещо много по-добро. Не дей да броиш какво си се отказал, колко си се отрекал, колко неща си направил тия неща, а обърни внимание каква привилегия ти е дадена да познаваш Спасителя. Божия Син да живее в тебе. Неговия Святи Дух да влезе в тебе не чат-пат, както и било в Стария Завет, когато дойде силата и това, а постоянно да имаш. Божията мъдрост да е в тебе. Много по-привилегирован си. Много по-чудно е това преживяване, което имаш. И не знам колко ще отнеме да причупи нашия начин на мислене, да казваме и да мислим от колко неща сме се отказали, колко неща сме пожертвали, за да следваме Бога, вместо да прегърнем привилегията, която ни е дадена. И любовта, с която сме възлюбени. Четейки текста, си казвам, сигурно Авраам, спомняте ли си, Исус имаше един текст, който казва, вашия отец Авраам ме видя, видя моя ден и се възрадва. Това означава, че Авраам, Моисей, Йосиф, Яков биха дали всичко мило и драго да бъдат днеска на твоето място тук. И да има това невероятно знание и привилегия относно Господа. Осъзнаваме ли го това? Осъзнаваме ли, че днес Авраам би искал да бъде на твоето място тук в църквата, да чете Словото, пълното Слово, да знае кой е Спасителя, не само с сенки, с бъдещи неща и с пророчества да ги вижда, ами да знае, че е дошъл, да знае кой е, да знае какво е направил за него, да знае колко го е възлюбил, да знае, че няма да го изостави, да знае, да знае, да знае и да каже колко е по-хубаво сега, отколкото преди. Защото Бог за тебе и за мене е приготвил нещо много по-велико. И текста казва, но всички тези, ако и да бяха засвидетелствани чрез вярата им, пак не получиха изпълнението на обещанието. Изпълнението на обещанието Исус Христос. Те имаха сянка. Те вярваха в обещаният, но ние знаем кой е Той. И причината е да не би да постигнат съвършенство без нас. Съвършенството кое е да познаеш Сина. Моисей, каквото правеше, беше сякаш виждаше невидимия. На тебе и на мене невидимият
ни се е открил. Ние знаем кой е Спасителят. Ние знаем този, който всичко даде за тебе и за мене. И ние можем да му се молим, ние можем да го поканим в сърцето си, ние можем да го поканим в живота си, защото знаем, нещо по-добро е приготвено за тебе и за мене. Не знам дали осъзнаваме привилегиите, които имаме като християни. Много често, нека си признаем, живеем си едно така сукротце, соблаго, като средностатистически българин, жител на Европейския съюз или там на света, с някакъв вид привилегии, които ни дава. Или България, или Европейския съюз, или който и да има. Искам да ви кажа, че всяка една от тези привилегии са временни и са човешки. Утре могат да бъдат отнети. И искам да ви кажа, че който иде, Путин, Байден, правителството, който иде, в момента в който умреш, нищо не може да направи за тебе. Ама нищо. Но на тебе ти е даден Спасител, който победи смъртта. И един ден твоето унизено тяло ще го направи славно като неговото. Което означава, че той е Спасител не само за този живот преди да умреш, ами за живота след като умреш. Това е момента, в който всичко човешко спира да ти помага, защото си умрял. И след известно времето изтриват от регистрите и всички тия работи. Шефът ти е първия, който ще те изтри като работник. Колкото и да си бил предан, колкото и да си бил добър. Но на тебе е дадено нещо много по-добро. На тебе ти е даден Спасител за винаги. За цяла вечност. Който е казал, че никак няма да те остави и никак няма да те забрави. Осъзнаваме ли тая привилегия, мили братко и сестро? И автора казва, следователно, след като осъзнаваме тая невероятна привилегия, която ние имаме, ние, като сме обиколени от такъв голям облак свидетели, нека отхвърлим всяко бреме и греха, който лесно ни оплита, и с търпение нека тичаме на очертаното пред нас поприще. Буквално автора казва, след като осъзнаеш всички благословения, които са ти дадени, че имаш нещо много по-добро от Аврам, от Моисей, от тия неща, че ти лично познаваш Божия син, че знаеш, че си спасен, че знаеш, че си спасен не само сега, но и след смъртта, за цяла вечност, и ти имаш една утеха в живота, следователно трябва да тичаш, защото в житейския път е тичане. И казва той, такова тичане, което е тичането на живота ти. И е толкова важно, че трябва да откажеш някои неща. И тук той ги изброява. Едното е да отхвърлиш всяко бреме и второто е грехът, който ни оплита. Схващате ли, че автора прави разлика между грях и това, което не е грях? Всяко бреме и греха. И въпросът, който трябва да се зададем тая сутрин е, какво означава всяко бреме? Бремето в контекста означава нещо, което не е грях. Но ти отнема цялото време и не можеш да тичаш на пътя, който Бог ти е отредил на вярата. По това време е започнал маратона, нали, от тогава грубо започва от тези години. И има условия, които е трябвало да изпълняваш, които ако не ги изпълниш, не можеш да се състезаваш. Но имало други неща, където не е имало условия. Примерно как да се облечеш. Може да отидеш облечен с пълно бойно снаряжение на гладиатор и да тичаш на маратона. Обаче, ще свършиш ли бързо? Много бързо ще свършиш. Където живее моята съпруга, имат маратон, само че по ски бягане. Има състезателите, които са в пълна бойна
нали, състезателна униформа, с тия леки тъкани, които вятъра леко се плъзга, няма голямо съпротивление. И има един, който беше дошъл с костюм на мечка, на ски. Друг беше като динозавър, трети беше като Пинокио, четвърти като това. И искам да ви кажа, веднага се разбираше кой почва и свършва, и кой почва и няма да свърши. И нямаше проблем да бъдат облечени като мечки, като динозаври, като Пинокио и като това. Нямаше регламент, който да им забрани. Тоест, не беше грешно това, което те правиха. Обаче беше бреме. И не можеха да завършат. Представете ли си да тръгнете на маратон, тук да бягате, планинско бягане, и да сложите ризница на средновековен войник. В музея има една такава. Тя тежи сигурно 20 кг. Може да си я сложиш, няма проблем, няма грях. Никой на маратона няма да ти каже, че е проблем да тичаш с ризницата. Обаче няма да стигнеш до никъде. И това казва автора на Евреи. Хора, ние имаме един маратон в нашия живот. Пътят на живота ни. И има неща, които са грешни, от които трябва да бягаме, но има неща, които не са грешни, но могат да затворят твоето, могат да спрат, да спънат дори твоето тичане в този път. Нека си признаем, повечето неща в този свят не са грешни. Ние можем да ги правим като християни. Нали има грях, ние се пазим от него и няма проблем, но има някои неща, които не са грешни, обаче спират духовния ни растеж. Предполагам, вие сте го усещали във вашия си живот, за какво говорим. Неща, които не са грях, но отместват мястото на Исус в живота ти. Неща, които не са грях, но изблъскват Бог да бъде центъра на твоя живот. Четейки Библията, аз никъде не съм видял стих, който да казва, че гледането на телевизия е проблем. Може ли телевизора да изблъска Бог от центъра на твоя живот? О, че как? Разбира се, че може. И знаете ли какво се получава? Ние умираме с невероятен купнеж да гледаме сериала, когато трябва време да четем Библията, ми някакво друго да правя, нека да отворя Словото или ей, виж, не съм чел 2 месеца. Може ли компютъра да изблъска Бог от центъра на живота ни? Може ли да го изблъска изобщо от живота ни? Разбира се, че може. Ма няма стих в Библията, който да каже, че компютъра е грях. Говорим за бреме. За бреме говорим, или брати и сестри. Възможно ли е спортуването да стане проблем? Да избута Бог от живота ни? Разбира се, аз съм го живял това нещо в живота си, когато състезавах и играх тенис. За мен Бог беше неделя сутрин и неделя вечер, тогава имахме служби. Останалото време, тренировки, тичане, правилно ядене и тия работи, и аз бях избутал Бог от живота си. Възможно ли е правилното хранене? Възможно ли е да внимаваш повече дали се храниш правилно, отколкото да внимаваш дали си угоден на Бога или не си? О, възможно е. Времената, в които живеем, е много възможно. Има хора, като видят нещо, като ненормални, четат отзад колко калории, колко такива неща. А като чуят проповед, въобще не им идва на акъла да отсеят истинското от глупавото, което е, защото някои проповеди, някои случаи не са много хубави. Никъде няма стих в Библията, който да казва, че има проблем да си градинар. Не е грях. Възможно ли е градината да избута Бог от живота ти? Аз имах такъв пример. Преди много години. Не мога да идвам на църква, имам 2 декара двор, кой ще се занимава с него? А няма дума, която да казва, че е грях да гледаш градината. Ами, телефона, и може да почнем с много неща, които не са грях, но са бреме, което може да избута Бог от центъра на живота ти и дори да избута Бог изобщо от живота ти. Нека да навлезем малко по-дълбоко. Възможно ли е децата да избутат Бог от центъра на живота ти? Ами внуците? О, разбира се. Как? Аз познавам хора, които се молеха да има дете. В момента имат 2 деца. И нямат време да дойдат на църква, защото трябва да се грижат за децата си. Един вид, Господи, това, което се молих и ти ми го дари, сега не ми дава възможност.
да бъда с тебе. Го избутваме. И автора казва, никакъв проблем няма да имаш деца, между другото. Бог казва, че едно от благословенията на този живот за някои хора е да имат дете. Всяко дете е дар от Бога. Обаче автора на Еврей казва, ти тичаш по пътят на живота. И не дей да се обременяваш с неща, които дори да не са грях, могат да спрат връзката ти с Бога, да я забавят, да избутат или да разбият центъра на твоя живот, да бъде Бог. Между другото, искам да ви кажа, че някой път и служението може да пречи за връзката ни с Бога. Когато служението се превърне в задължение и се превърне в работа и стане по-важно от Богът, на който ти служиш. Съпруга може да е проблем, съпругата може да е проблем, прекалено угодничене един на друг, жертвайки времето с Господа, жертвайки издигането на Господа в твой и в моя живот, въпреки че Словото казва, че жената трябва да почита съпруга, мъжа трябва да обича съпругата си. Та това не са грешни неща, но могат да избият Бог извън центъра на твоя живот. Не знам дали осъзнавате какво ни се казва в този стих. Автора казва, има едно състезание. Състезанието на живота ти. И по-важно от това няма. По-невероятна привилегия в твоя живот да си в това състезание няма. Но ти трябва да премахнеш всичко, дори и да не е грях, което може да те спъне, забави или да те умори по отношение на това тичане, на това състезание. И има второ нещо. Текста казва грехът, който лесно ни оплита. Има ли такъв грях? Като лепка. Минава ли сте някой път през страни? Минаваш и после 2 часа махаш страните, забавяш ход, забравяш абсолютно всичко. Някой път знаеш, че там не трябва да ходиш, знаеш, че това нещо не трябва да го правиш, обаче си казваш, аз ще го направя и после 2 години, 5 години, 10 години ти прекарваш в сълзи и вадене на будило борба с греха в твоя и в моя живот. И проблема на този грях е, че като пръчка в спиците, както си караш и изведнъж туп, се преобръщаш и падаш, се нараняваш и всякакви такива неща се случват. И текста казва, нека да отхвърлим тези неща. Много силна дума. Отблъскваш. Както тия неща отблъскват Бог в центъра на живота ти, така ти трябва да ги отблъснеш в тебе. Спомните ли, Исус имаше една фраза, която казва, който иска да ме следва, трябва да намрази майка си, баща си, съпруга си, съпруга си, децата си и всички тия работи. И накрая казва, защото никой, който е намразил тях заради мене, няма да получи повече майки, бащи и тия работи, синове, бащи, съпрузи, съпрузи, имоти в този свят и в следващията. Това е много уникално нещо, което Исус казва. Аз трябва да съм номер едно в живота ти. И когато аз стана номер едно в живота ти, а не детето ти, когато повярваш и се спасиш, ще се спасиш ти и дома ти. И благословението, което Господ дава в този момент, когато той е номер едно, а не съпруга, не съпругата е това, Бог ти дава дете, което е християнче. Няма ли да е много повече от дете, което е невярващо? Разбира се, че е много повече. Дава ти дом, в който Христос е издигнат. Дава ти родители, които вярват в Бога. Дава ти деца, които следват Бога. Исус казва, ако аз съм номер едно и другото стане второ, трето и четвърто, аз ще направя така, че да получиш много повече от деца, много повече от съпруг, много повече от съпруга, много повече от имоти, много повече от дом, много повече от тенища. Защо? Аз ще вляза в дома ти. И в твоя дом, и в дома на твоите близки. Има една книга на Джон Оуен в нашата библиотека, в която той казва за битката с греха и той казва така, няма какво да се лъжим. Ако ние не убием греха, греха ще убие нас. Няма средно шикалкавене. Няма е тая час. И затова автора казва, отхвърляй
отхвърляй това, което е грях и ще те убие. Отхвърляй това, което не е грях, но пък забавя твоето духовно израстване и връзката ти с Бога. Между другото, знаете ли, той начин на живот как се нарича в Библията? Святият път. Не знам дали сте чували някога тая фраза. Това се намира в Исаия 35 глава 8 стих, аз ще ви прочита текста. И там ще има място за път, който ще се нарече святият път. Нечистият не може да ходи по него. Този път ще е само за онези, които вървят по него и макар да са неопитни, те няма да се объркват. По него ще ходят изкупените. За тебе и за мене, които сме приели Исус Христос за наш Господ и Спасител, Той е станал нашата изкупителна жертва. Бог е промислил нещо много по-добро. Ти ще ходиш в святият път. И ще отхвърлиш всяко бреме, нещо, което не е грях, и ще отхвърлиш всеки грях, който те спъва и те оплита в живота си. Защо? Защото си изкупеният. Изкупената. За тебе Бог е предвидил нещо много по-добро. Та до тук са двете привилегии, които ни казва текста. Първата беше двете неща за основа на нашия християнски живот. Първата е осъзнай колко си привилегирован в сравнение с Авраам, Моисей, Йосиф, Яков и всички тия. Ти познаваш Спасителя. Ти си спасен. Те са очаквали спасението. Очаквали са откриването на Спасителя. Очаквали са времето, когато ще бъде изявен. Ти всичко имаш. И второто е, след като знаеш всичко това, след като си тръгнал по пътя на изкупените, святият път, отхвърли всяко бреме и всяки грях, който лесно те сплита. И текста казва, и с търпение нека тичаме на очертаното пред нас поприще ли на очертания пред нас път. Тук си има на предвид, както бягаш на на маратон, примерно. Християнският живот е описан като състезание. Въз основа, между другото, на този стих има едно състезание в света, което се казва триатлон на железният човек. Там няма победител. Там всеки един, който завърши триатлона, въз основа на този стих, християни са го основали, всеки един, който завърши триатлона, е обявен железен човек и му се дава специална значка. Искам да ви прочита какви са условията. За 16 часа, този триатлон трае 16 часа. За тези 16 часа ти трябва да изплуваш 4 км, 180 км трябва да караш колело и после да бягаш маратон 42,2 км. И ако го завършиш до 16 часа, ти си железния човек. Получаваш тая значка. Автора тук на Еврей казва, тук няма победител. Тук има завършили състезанието. Кой е начина в този стих, като го четете, който ти казва, че можеш да завършиш това състезание? Търпение. Не е бързина, не е сила. Бог казва, не е на той, който е бърз, не е на той, който е силен, не е на той, който е умен, а той, който ме познава и разсъждава върху моя път. Търпение, търпение, търпение. Та, през това търпение ти отхвърляш, премахваш бремена, премахваш грехове и тичаш с търпение. Във 2 Тимотей апостол Павел казва, ако устоим с него, ще царуваме с него. И въпросът, който трябва да се зададем е, коя е тайната на устояването. Преди да кажем коя е, искам да ви кажа коя не е, защото в обществото, в което живеем, е навсякъде. Как се чувстваш? Това не е тайната на устояването. Има ли сте момент, когато знаете, че трябва да идите да направите нещо и знаеш, мен не ми се тича днеска и не тичате. Що? Щото не го чувстваш отвътре тичането. Днеска, вали дъжд, къде ще ходя са бъхтя през тия работи. Представете ли си да тръгнете на маратон 42 км
И на 10-я километър да си кажеш, а, писна ми да тичам, аз целия сплувнах в пот. Няма да тичам. Не се чувствам добре, когато съм целия потен. Нали, хората, какво ще кажат за тебе? Тръгнал да тича, купил всички екипировки и накрая нищо не става. Ами, знаете ли какво правим много често в нашия християнски живот? И не го чувстваме да сме верни на Бога. Не го чувстваме да тичаме, да отхвърляме бремето, да отхвърляме греха и да имаме търпение във връзката ни с Бога. И знаете ли, най-глупавата фраза, която един християнин може да каже е, така го усещам. На тебе, който ти е открит Спасителят и знаеш какво е направил за тебе, и голямата любов, и грижа, и търпение, и обещания, които имаш, и това, което те чака, и блаженството, което имаш, и ти накрая да кажеш, така го усещам. Нали? Малко глупаво. Но това е културата, в която живеем, и все повече и повече това нещо върви. Ако ние тръгнем по тая наклонност, така го усещаме, да се основаваме на чувствата си, искам да ви кажа, живота ви с Бога ще свърши много бързо. Щото сърцето е болно и страшно измамливо. Кой го познава? Тогава въпросът е, добре, ако не е чувствата, кое е? Четейки Библията, ние осъзнаваме, че първото е да осъзнаеш в ума си и да имаш убеждение, че това е правия път. Че Христос е Божия син, който е умрял за тебе. И в него ти получаваш всичко. И след това, това убеждение огъва в даден случай твоята воля или дава гориво на твоята воля да следваш Бог в живота си. Та първото е осъзнаване, това е умствено осъзнаване на това, което Бог е направил за тебе. И следващото е въз основа на това, което знаеш, да огънеш волята си или да дадеш тласък на волята си да следва Господа. Един от примерите, които казва автора тук, е за едни хора, които угасиха огъня. Спомните ли си историята? Седрах, Месах и Авденаго. Навуходоносор беше направена статуя и каза, като тръгне музиката, всичко трябва да се поклони. Обаче тия тримата не се покланят. И Навуходоносор ги вика и им казва, Седрах, Месах и Авденаго, нарочно ли не искате да служите на моя Бог и не се кланяте на златния образ, който поставих? Сега, като чуете звука на всички инструменти, ако се поклоните, добре, ако не се поклоните, отивате в огнената пещ. Седрах, Месах и Авденаго отговориха на царя. Навуходоносоре, така го усещаме, че днес няма да горим. Днес ще бъдем спасени. Не го пише така текста. Чуйте какво казват. На нас не ни трябва да ти отговаряме за това от царю. Тоест, няма да има дебат по това нещо. Ние сме на 100% убедени. Ако е така, нашия Бог, на когото ние служим, може да ни отърве от пламтящата огнена пещ и от твоите ръце, царю, ще ни избави. Но ако не ни избави, ако изгориме, пак да знаеш, царю, че на боговете ти няма да служим и на златния образ, който си поставил, няма да се кланяме. Преведено на наш език означава царю. В нашия ум ние сме осъзнали кой е този Бог. Ние сме чели, ние сме виждали неговите велики дела. Ние знаем обещанията и обещаният, за който се говори. И царю, дори в някой от нас да има леко и искане на нашата воля да клекнем, това, което ние знаем за нашия Бог, ще ни помогне да огънем тая воля в посока към Господа или да дадем тласък да сме още по-смели в Господа, дори и да бъдем изгорени. Търпение. И това е решителността на Божиите хора. Това е търпението. Да имаш решителност, че това, което си започнал, ще го завършиш. Та, третата част. Първата беше да осъзнаем привилегиите, които имаме като християни.
За нас Бог е приготвил нещо по-добро. Второто нещо беше да отхвърлим всяко бреме и всеки грях. И то е постоянно отхвърляне. Не е веднъж само. Постоянно идва. Третото беше да тичаш, обаче с търпение. И търпението не е чувствата, а е осъзнаване, че това е правилното. Бог се е доказал верен, той няма да измени на себе си и ако трябваше огъна волята си, ако трябваше дам тласък на волята си, да продължа напред и да следвам Господа. Исус казва в Матей 24 глава, който стои до край, той ще бъде спасен. Та, не са нови нещата, които чуваме. Стигаме до четвъртото нещо, което казва следователно и ние, като сме обиколени от такъв голям облак свидетели. Понеже говорим за спорт, в спорта има винаги домакин, има и гост. Нали така? Ние християните на тая земя домакини ли сме или сме гости? Как мислите? Гости, нали? Дори имаме такава песен. То свят не е мой дом, тук само пътник съм. Така, в спорта ние знаем, че домакинът има едно предимство пред госта. Игрището е едно и също. Размерите са едни и същи. Баскетболно игрище, тенис игрище. Мисля, че при футбола повечето игрища са един и същ размер. 200 метра в Америка, в Русия, в България и в Африка са си 200 метра. Нали така? Но когато кажем играе като домакин, играе като гост, винаги има едно в нас, което казва, че домакина печели. Може би има по-голяма вероятност да спечели. Защо? При футбола фразата е 13-тият играч. Спомняте ли си? Публиката. Феновете. При баскетбола е 7-ят играч. И какво излиза? Ти и аз играем като гости, обаче публиката, която ни гледа, е от нас. Такъв голям облак свидетели. И защо казваме, че играем като гости? Защото в този свят не наразбират. В този свят ни оплюват. В този свят ни унижават. В този свят сме малко, нека си признаем, колко от вас, които работите на където и да работите, има поне още двама християни. Нали? Малцина сме. И това в цялата Библия винаги са малцина верните. Винаги е това нещо. Затова радостта никога не идва от много хора. Радостта винаги идва от верни хора. Исус, когато тръгнаха тълпите по Него, Той каза, Той не им се доверяваше, що знаеше какво е в сърцата им. И авторът тук казва, да, може да играеш на чужд терен и да има подигравки, да има битки, да има атаки, да има оплювания, да има тия работи, но тълпата, групата, феновете ти са от тебе, от твой отбор. Още една привилегия, която имаме. И тук думата е много интересна, облак свидетели. Какво означава облак свидетели? Това са хора, които с телескоп гледат как е твоя живот, защото после ще свидетелстват пред Бог. Жоро беше добър, Жоро не беше добър. Не, тук е друго. Облак свидетели, които ти казват, това е правия път, продължавай по него. Аз съм свидетел, че вървейки по този път, с малкото знание, което имах, аз съм там. Ти продължавай по същия начин. Ти имаш цялото, всичко ти е дадено, цялото знание имаш. Не се отчаивай, не унивай. Продължавай в този път. Продължавай да следваш Господа. Това, мили брати и сестри, е облака от свидетели. Ако ще ти вярвайте, облак от свидетели може да имаме и в църква. И това е прекрасното на църквата. Виждаш брати и сестра, които са, как да кажем, образно го казвам, обезобразени от битката с греха. И може би в техния ум те едвам кретат, но в твоя ум това е свидетел, че Бог е верен. И само бидейки около тях, знаеки, че си на чужд терен, то свят не е мой дом, тук само пътник съм,
виждайки тяхното устояване в вярата, в трудностите, в притесненията, ти се окуражаваш да продължиш. И автора на Евреи казва, имаме целия Стар Завет за твой свидетел, че това е правия път, че това е Божия път, че това е истинния път, че това е пътя на победата, че това е пътя на благословенията. Но има и около нас, защото на края на книгата той ще каже, обърнете внимание на тия, които са ваши водачи. И се взирайте в тяхната сетнина към края на живота. Когато са слаби, верни ли са на Бог? Когато са притеснени, верни ли са на Бог? Когато почват да се страхуват от много неща, продължават ли да бъдат верни на Бог? Нали? Старостта създава една немощ, физическа, психическа и всички тия работи. Взирай се в техния начин на живота. И днеска, братя и сестри, които въпреки трудностите, влизали в битка с греха и имащи белези такива, може да не са физически белези, ти можеш да кажеш, ето, той устоя и той е верен, и аз минавам през същото, той е мой свидетел, че това е правия път и че Бог помага, че Господ е същия вчера, днеска и завинаги. Затова е толкова важно, когато си споделяме свидетелствата, когато събираме мъже и жени, като ви питам или ви пита долу при сестрите, как ви мина седмицата, ние не искаме да клюкарим, ние искаме да се окуражиме взаимно, че в битката с греха, отхвърляйки бремето и греха, в моя живот аз оставам верен на Бог и това служи за едно окуражаване като едни към други. Къде можеш да намериш такава тълпа? Не е тълпа, която те лъжи. А, накрая всичко ще е наред. В сряда говорихме за това. Безнадежният оптимист. Да, ама ние знаем от историята, че накрая не всичко е наред. Юда Искариотски не беше наред. Лазар и богаташа, на богаташа не беше наред неговия край. Та има нещо друго. Свидетели. Облак от свидетели. Авраам ти казва, това е правия път. Следвай го. Аз толкова знаех, устоях, истина е. Ти толкова знаеш, устоявай, истина е. Господ е с тебе. Идва най-прекрасната част. Като насочваме в своя взор към Исус, начинателя и завършителя на нашата вяра, който и накрая се оказва, че има един друг герой. И ако си мислим, че Авраам е минал през много трудности, и Моисей е минал през още повече трудности, и Йосиф е минал през трудности, и Раав е минал през трудите, и който иде, изведнъж се оказва, че има един, който е минал през много повече, отколкото всеки един от тях сумарно, ти и аз, цялата вселена сумарно сме минали през тия трудности. И това е баш героят, който ни е казано да го гледаме, да се фокусираме и да имаме характер като неговия. Никъде не е казано бъди като Моисей, бъди като Авраам, бъди като Давид. Навсякъде не е казано бъди като Христос. Защо? Който заради предстоящата немо радост, твоето и моето спасение, издържа кръст, като презря срама и седна отдясно на Божия престол. Сигурно никога няма да разбереме какво означава да презря срама и издържа кръста. Е, какво? Два пъти са го наплюли, един път са го обвинили и са го разпънали. Няма да осъзнаем какво е Божия син, който е безгрешен, който е Твореца, така да се смири, че да остави творението да го убие. Няма какво е да знаем този, който заслужава цялата чест, цялата слава, цялото величие, да презре факта, че ще бъде посрамен. За да мога аз да се смира, аз не трябва много да се навеждам. Укаян съм. А той без грях, без петно. Няма как да разберем това, през което е минал Спасител. И автора казва, хора, ние имаме много повече от всички други. Ние го знаем кой е, ние го виждаме. И когато тичаме с търпение, нека да гледаме към Исус. Когато карах курсовите за кола, това, което ми казваха, винаги гледаш пътя напред. Никога не гледаш пред колата какво е. Винаги гледаш напред, защото ако не гледаш напред, на дълъг път, примерно като говорим, има вероятност да криволичиш. И въпросът, който тая сутрин искам да задам, мили братко и сестро, е ти на къде гледаш?
последната година, кой е бил взорът в твоя живот? Исус, начинателя и завършителя на твоята вяра, защото накрая се оказа, че той е такъв герой, не само през това, което е минал, ами оказа се, че всичко започва и всичко свършва с него. Той дойде и направи нещо, което никой не беше направил. Победи смъртта. Победи греха, победи и Сатана. И ако Сатана до този момент поради твоя страх от смърт ти е държал роб, Исус Христос ти е спасил от това робство. Той е началото. От него започваш да живееш истински живот. И той е края. Какво означава това? На края на този дълъг спринт на твоя и на моя живот или маратон, в който тичаш, осъзнавайки привилегията, която имаш, отблъсквайки бремето, отблъсквайки греха, тичайки с търпение, знаеки, че има хора, свидетели, че това е правия път, накрая на финалната линия те посреща баш героят. Твой Господ и Спасител Исус Христос. И това е най-голямата радост в твоя живот. Този, който е умрял за тебе, накрая ти ще отидеш, минавайки финалната линия в неговите прегръдки. И смърт няма да има вече, казва. И болест няма да има. Той ще обърши всяка сълза от твоето и моето око. Защо? Защото те обича. Но въпросът, с който трябва да си останем тази сутрин е, къде е твоя взор? Към Исус ли е? Защото ако не е към Исус, навсякъде другаде ще завършиш, но при Бог няма да завършиш. Нека да се помолим. Отче святи и праведни, благодарим ти за това чудно слово, което си ни оставил. Благодарим ти за отехата, която намираме, и тази отеха ни дава и надежда, и сила да устояваме. Бъди с нас, Спасителю, и нека да прекараме време и да осъзнаем привилегиите, които имаме, че сме християни. Да осъзнаем, Господи, битката, която трябва да водим с неща, които са грешни, и неща, които не са грешни, но крадат от времето ни. Помогни ни, Господи, да можем с търпение да тичаме, да устояваме, да решиме в себе си, че това е пътят. И ако трябва да огъваме волята си и чувствата си в тая посока. И накрая, Господи, винаги ти да бъдеш пътеводната ни светлина, с взор към Тебе, Спасителю. Защото накрая ти си Той, който напосрещаш. Благодарим Ти. Да бъде слава на името Ти. Амин.